Сега вече сме готови за нашата тренировка, за нашите коремни мускули. Както знаете, нашите коремни мускули са нашия прав коремен мускул, който сега е много модерно на разни хора, като на Биляна Ятовска и напрочие се виждат едни плочици тук. Това е един мускул, не както някои си мислят, че са 6 отделни мускула. Имаме външни, вътрешни коси мускули и нашия напречен коремен мускул, който е най-вътрешният мускул и който ние не го виждаме, но той играе изключително важна роля в нашето тяло. Коремните мускули са изключително важни. Те са като една външна преграда и предпазват нашето тяло от вътрешните ни органи от нараняване. Те държат тялото ни изправено, те държат целият наш пояс изправен. Те помагат при навеждания, странично, предотвратяват, не сме като кукли, така да не се завърта, но този прав мускул пази от превъртане на тялото ни. В много от спортовете изключително много се набляга на нашата коремна мускулатура, защото е известно, че силен корем прави силно тяло и когато ние имаме силни коремни мускули, това допринася за сила във всички други мускули. Това може да го изпитате, например, при една борба на канадска борба. Дори когато ние си мислим, че работим само с ръцете и сме седнали, пробвайте да направите канадска борба и ще видите, че дори при едно такова статично упражнение ние използваме нашите коремни мускули. Те са изключително важни в бойните спортове, като източните бойни изкуства. Си спомням, че оттам идваше чили енергията. Също така в Пилатеса, Джозеф Пилатес казва, че това е нашата powerhouse или това е нашата електроцентрала или по друг начин казано двигателя на нашето тяло. Когато тези наши мускули не са достатъчно добре развити, хората започват да страдат от дискова херния или дископатия и вече получих 2 запитвания и ще кажа това. Пилатес е изключително полезен като профилактика или преди е добре да се тренират тези мускули, за да предотвратиш от появата на тези заболявания. Дори когато вече са открити тези заболявания, те са много, Пилатес метода е много подходящ като лечебна физкултура. И така, да спрем да говорим, да започнем да действаме. Нека да заемем удобна позиция на тялото. На мен лично ми е най-удобен този седеж. И нека да започнем с вдишване. Ръцете са долу, вдишваме. Поглеждаме нагоре към върха на пръстите си. И издишваме. Вдишваме през носа. Издишваме. Вдишваме. Опитваме се да дишаме чрез нашите плаващи ребра. Разширяваме и прибираме. Нека сега да пробваме напред. Вдишваме. Вдишваме максимално. Муркаме се напред. Задържаме. Не дишаме. Хайде сега да вземем удобна поза. Ръцете оставяме на колене и правим кръгове с ръцете. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. И обратно. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Още един път. Вдишваме. Издишваме. Заставаме в седеж. Поставяме ръце на колене. Гърба ни е опънат прав. Опъваме ръце напред. Вдишваме. Спускаме се назад с контрол и концентрация. Назад с контрол. Пазим контрол. Задържаме. Издишваме. Вдишваме през носа. Контрол.
издишваме. Още веднъж. Вдишваме. Прецизност в упражненията. Не бързаме. И сега бавно, с контрол, лягаме на постелката. Опъваме си тялото в стречинг. Опъваме мускулите и лягаме естествено. При пилатес метода и мисля, че при повечето е правилно, когато лягаме на постелката ни, гърба заема натурална поза. Тоест, няма такава дупка, изкривяване да може да се стигне. Трябва кръста да ни е плътно на постелката. Ако не е на постелката, а е издут нагоре, по този начин ние ще натоварим кръста и после може да усещаме, да, чух сирената, Анди. После може да усетим напрежение в кръста и болка. Затова винаги повдигаме леко таза и се поставяме кръста да падне удобно на постелката. Поставете си сега ръцете на ребрата, ако можете да ги усетите. И се затворете очи и се опитайте да вдишате, както разширявате ребрата. И издишайте с леко повдигане на таза. Още веднъж дишаме през носа. Издишаме през устата. Сега ще започнем с едно класическо пилатес упражнение, което се казва 100. При него повдигаме, значи вдишваме, повдигаме тялото и краката ни заемат 90 градусов ъгъл. При хора, които се чувстват по-добре подготвени, може краката им да заемат тази позиция, или вече за най-подготвените в 45 градуса. Заемаме тази позиция. Но нека като за начало да започнем от 90 градуса в ъгъл. Ръцете ни са опънати напред и започваме пулсиране с ръцете. Казва се 100, защото правим 100 пулса с ръцете. Или 5 пъти вдишване, 5 пъти издишване. Или още по-да го упростим, правим 10 пълни вдишвания и следователно 10 пълни издишвания. Нека да започнем сега. Пулсираме. Значи ръцете са опънати в лакти, в рамена и движението става от нашите рамена. Тук работим за нашите коремни мускули. Нека да започнем. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Рамената са ни повдигнати, не са на постелката. Погледът ни е в колената, не в тавана. 3 още. Прекращаме колената и релаксираме. Сега опъваме тялото си и започваме едно повдигане. Едно такова упражнение, което следва, е равно на 6 коремни преси. Нека сега да го обясним. От тази позиция вдишваме, ръцете са горе. Издишваме до седеш. Тялото ни е опънато. Вдишваме, опитваме се да докоснем пръстите на краката, ако можем. Ако не можем, задържаме. Вдишваме максимално и издишваме с дъгообразно гръб. Айде сега от начало започваме. Вдишваме 1. Вдишваме 2. Издишваме
Вдишваме. Издишваме бавно назад. Дишваме 3. Издишваме до седеш. Дишваме. И бавно и плавно назад. Дишваме 4. Издишваме до седеш. Гърба ни е опънат. Опитваме се максимално да достигнем додолу. Издишваме бавно с контрол назад. Не бързаме, не правим бързи упражнения. Вдишваме 5. Издишваме. Докосваме краката си, колкото може. И бавно и плавно назад с контрол и концентрация. 6. Издишваме. Докосваме колкото може. И бавно назад. 7. Докосваме. Задържаме. И назад бавно с контрол. Последно. Вдишваме. Издишваме. Докосваме колкото може. И бавно с контрол задържаме. С контрол бавно лягаме на постелката. Сега, в тази позиция кръстът ни отново е опрян на постелката. Не го забравяйте това. Повдигаме краката до tabletop position или на български трябва да преведем маса позиция. И сега от тук повдигаме рамената и правим докосване. 8, 7. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. 4, 3, 2, 1. Задържаме. Сега заедно. 8, 7. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме. 3. Дишаме. 2. Дишаме. 1. Почиваме на постелката. Прекръщаме колена. И релакс. Дишаме един път дълбоко. И започваме следващото упражнение. При него единия крак е опънат на 45 градуса, другия свит в коляното. Противоположната ръка. Ляв крак, дясна ръка е горе, лява ръка е долу до глезена. И правим издишване, обръщаме, вдишваме. Осем, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега лягаме и почиваме. Едно пълно вдишване и издишване. Затворете очи, вдишайте дълбоко, с максимална амплитуда. Издишайте. Дишайте и повдигнете рамената нагоре. Сега сме готови за следващото упражнение, което е класическо пилатес упражнение. При него вдишваме, когато вдишваме краката и ръцете на 45 градуса. И задържаме. Както вече ви казах, когато сме свити, вдишваме. Когато изпитваме напрежение, издишваме. Вдишваме. 8, 7, 6,
4, 3, 2, 1. Задръжте. Задръжте. 5, 4, 3, 2, 1. Релакс. Дишайте дълбоко. Затворете очи. И издишайте. Дишайте още веднъж. Дълбоко. И издишайте. Сега следващото упражнение се казва ножица. При него отново дишаме на постелката. Кръста ни е опрян на постелката. Дишаме. На две сме горе и повдигаме единия крак горе. И правим. Издишване, дишане. Издишане, дишане. Издишане, дишане. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме краката горе, слагаме ръцете под таза в формата на триъгълник. Това ни помага да държим кръста на постелката. И сега дишваме, краката са опънати в шпиц, петите са заедно, пръстите и палеци на пръстите са заедно. И сега дишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Както вече ви казах, когато използваме сила или усещаме напрежение, издишваме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и релакс с контрол. Заемаме удобна позиция отново. Поемаме въздух и издишваме. Сега ще направим едно упражнение, което работим за нашите вътрешни коремен мускул и за нашите принцип. Няма значение, но за всяко едно упражнение ние работим с нашите коремни мускули. И така, вдигаме краката нагоре. И сега от тук правим хоп. Съвсем леко. Вдигаме таза. Кой колкото може. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сваляме долу. И сега пробваме с така краката да направим като комбинация. 1, докосваме. 2, докосваме. 3, докосваме. 4, докосваме. 5, докосваме. 6, докосваме. 7, докосваме. 8, докосваме. Краката са в покой, бавно долу. И релаксираме. Поемаме дълбоко въздух през носа, издишваме през устата. Сега продължаваме с едно упражнение, което се казва крис-крос и е като емблема на пилатеса. При него ръцете ни са отзад на тила, но с ръцете ни дърпаме главата, за да ни получим
контузия във врата или дискомфорт. Значи придържаме, но не опъваме. Ръцете са тук. Краката не са в тази позиция. Маса позиция. И сега правим противоравно. Опъваме и така. При това упражнение изключително важно е, че ние се концентрираме максимално нашето рамо да достигне нашето коляно, да са в една линия, а не просто с лаката си да докоснем коляното. Нека да започнем. Значи, издишваме, дишваме, издишваме, дишваме, издишваме, дишаме, издишваме, дишаме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме в тази поза. И сега същото упражнение, само че бързо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Релакс. И почиваме. Кръста ни е на постелката. И вдишам, усетете си ръцете на ребрата. Вдишваме дълбоко. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Сега, прегърнете си краката в колената. По принцип за начинаещи, колкото по-широка е прегръдката, толкова по-добре. За хора, които са добре подготвени, по-близко да са колената до гърдите. Аз ще започна да показвам от това положение. Прегръщаме и се търкуваме. Като люлка. И се опитваме да запазим баланс тук. Не да достигнем така. Това упражнение, колкото лесно да изглежда, ние работим за нашите коремна мускулатура и за нашия баланс. Ако ви е много лесно, съберете. Упс! Ето, че и аз някой път се затруднявам. Това е много полезен масаж за нашия гръбначен стълб, за нашия гръб. Още два пъти. 3, 4, 5. Вземете тази позиция. Вдигнете назад. Краката са опънати. В нормален седеж седнете. И сега, от тук, вдишваме, опъваме ръцете настрани. Издишваме, навеждаме се. Задържаме и се завъртаме. Навеждаме се, изправяме се и се завъртаме. Още веднъж. От другата страна. Така. Съберете краката. Дишете дълбоко, колкото може. Ако не може да си достигнете пръстите, застанете в тая позиция. За всеки е различно нивото на гъвкавост. Това не е толкова важно. Важно е да усещате напрежение. Дишане. Издишваме. Дишаме. Погледнете си колената. Издишаме. Сега съберете краката и с помощта на ръцете се подигнете. Застанете в позиция за лицева опора с краката и това
се нарича планк или позиция за лицева опора. При нея тялото ни не е вирнато надолу или пък някаква гънка избивка такава в кръста. Ние седим в една линия, се опитваме да стоим, изправени като дъска. И така задържаме 30 секунди. Това упражнение изглежда много лесно на пръв поглед, но при него изключително работим за нашите коремни мускули и не е толкова лесно. Значи, нека да вдишаме и издишаме. Не забравяйте винаги да дишате. Пет, 4, 3, 2, 1. Релакс в бебешка поза. Дишате, издишате, дишате, издишате. И сега леко се повдигате. Задържате. Кой колкото може. Опитвате се с петите да достигнете пода и с раменете натискате. За да не се получи така, а просто длъбвате ръцете. Задържате. Може да започнете на пръсти, на цял стъпал. На пръсти, на цял стъпал. И сега лека по лека стигате до вашите крака. Поглеждате колената, дишате и издишате горе. Това беше нашата първа тренировка за нашите коремни мускули. За тези от вас, които се е видяла много лесна, упражненията може да ги повторите не по 8 пъти, а по 16 пъти. До скоро!